Господин Мирчев, чухте, предполагам, в предходния ни разговор доста се изговори за действията на политиците в сектор здравеопазване. Защо дори при рекордните бюджети, при увеличението на средства и различни политически маневри, ако мога така да ги нарека, остават едни и същи проблеми, които ние с една равна цикличност коментираме във времето? Въпреки че над 8 милиарда лева се отделят за здравеопазване всяка година, това, което ние наблюдаваме, е, че голяма част от тях потъват в джобовете на едни фармафирми и отиват за лекарства или по едни конкретни схеми. И всъщност в здравеопазването, наред с нормалните, читави, добре работещи и здравни заведения, има немалка част, които просто усвояват, и то по доста груб начин, парите на цялото общество. Между другото, аз мога да се хвана за последния ви въпрос за Центъра по трансфузионна хематология. Като редовен кръводарител, много пъти съм опитвал да отида да дам кръв там. Но се оказва, че това не е в работното време на центъра. Или пък има едни опашки. Цялото това нещо трябва да се регулира по начин, хората отиват доброволно да дадат кръв. Нека да се направи такава организация. Това не е толкова скъпо. След като държавата може, не е въпрос на пари. След като държавата може, обществото. Пари е. Не. След като ние можем да отделим 8 милиарда лева. 8 милиарда лева за здравеопазване. За кръводаряването да не можем да направим организация на достойно заплащане на хората там, значи има проблем организационен, той не е финансов. Той, ако беше финансов, ние нямаше да отделим 8 милиарда, ми 500 милиона и тогава вече темата щеше наистина да бъде пари. Това... Но вие знаете обществените поръчки, знаете какво се случва, едни лекарства, които по 20, 30, 40 пъти по-скъпо се продават. И в Народното събрание може да попитате, например, господин Цончо Ганев, който е след мене, как Възраждане гласува с ГЕРБ, за да може точно тази мафия в здравеопазването да продължава да работи. Знаете ли, ако върнем лентата назад, може би беше януари месец, когато министър от вашата квота, министър на здравеопазването, беше първи, около който се заформи сериозен скандал. Какво се случи? И така да прелеме към чисто политическите теми. За какво се скарахте с ГЕРБ и вашите бивши партньори във властта в сектор здравеопазване? По никакъв начин не сме се карали в сектор здравеопазване и никакъв скандал не е имало около самия министър сериозен. Той опита да си върши работата. Проблема големия там е в сектор здравеопазване са силните интереси, които са на всички нива. Това е. Добре, да минем към политическите теми тогава, защото ние ги загатнахме. Ако не приключи тази сглобка по най-добрия начин, как от тук нататък виждате бъдеще управление и виждате ли се в него? Ами тя сглобката приключи. Тъй като останалата част от парламентарните сили поискаха и беше казано доста отдавна по една трета от регулаторите и ние не се съгласихме на това, тъй като ако се бяхме съгласили, означава да не направим нищо и да предадем доверието на хората, отидохме на избори. Ако някой се още се пита защо ние отиваме на избори, да му обясня. Ние искахме отговорността за регулаторите да се носи поравно между Продължаваме промяната, Демократична България и ГЕРБ. Тоест на една втора, не на една трета? Не. Наполовина, на отговорността. Тоест, тук не става дума да разпределяме 50% от хората, а отговорността, което означава създаване на комисии, ясен регламент, по който тези хора се избират. Нищо подобно. ГЕРБ казаха, няма да стане така. И това всъщност е желанието на господин Пеевски, от когото ГЕРБ са зависими. Аз ви опитах обаче какво правим след 9 юни. Какво правим? Аз ви казвам защо. Аз започнах с отговора ви, защо с глобката стигна до там. Ние стигнахме до избори. А след 9 юни. Ние ще поставим на масата нашите си приоритети, споразумението, с което опитахме да влезем в преговорите за ротацията и тогава ще видим резултата от това. Едно е сигурно, по никакъв начин няма ние да вкараме ДПС във властта, както и с нашите гласове Бойко Борисов няма да бъде избиран за премиер. Чувам, че той има такива усещания или поне от видни представители на ГЕРБ дават такива заявки. А друг човек от ГЕРБ? Премьер? Не, нямаме такива разговори. Ние заставаме пред избирателите по един много искрен начин. Споразумението, което ние дадохме по време на ротацията, го слагаме на масата отново. Там пише Шенген, еврозоната, довършване на съдебната реформа и смяна на регулаторите, но не по начин, по който ГЕРБ и ДПС държат 66% от тях. Защото тогава промяна няма да има. Тогава всичко ще продължи си е, както сега, ще имаме едни нови 5-7 години загубено време за България. Ние не можем да си го позволим това нещо. И няма да го позволим. Този тип политическо говорене, господин Мирчев, напомня на периодите, в които ходихме от избори в избори. Означава ли това, че след 9 юни ще отидам отново на избори, защото няма да се разберете? Ами аз не знам кои са тези периодите. Периодите продължават, както виждате. Това са 6 избори за 3 години. Между другото, когато бяхме на 5 избори за 2 години, беше европейски рекорд, сега по същия начин шестите пак нещо сме първи, казват. Европейски рекорд. Опитват се да ни убедят, че ще има нови избори на есен.
Кой? Това се прави ГЕРБ и ДПС и техните говорители. Те идват и във вашите студия да ви кажат. Това са част от тях и ни платени хора, много симпатични, които говорят много удобно, много усмихнато, но всъщност всички ние знаем как стават нещата в политиката и как тези хора опитват. И ако някой следи малко по-подробно, ще види. Те казват, вижте какво, не дейте сега, може да не слизате да гласувате, защото есента, видите ли, ще има нови избори. Такова нещо подобно. В нашото студио не съм чула да се казва. Моля ви, да, се винаги завършвам. Не. Говорителите. И говорители и всякакви. Нищо пределно не сме коментирали така. Говорители, които идват. Опитват да внушават на хората, че няма смисъл да излизат да гласуват, защото идват нови избори на есен. По същия начин те казват, оставете ги тези, те са като онези. И тук дори няма смисъл да обяснявам, че ние не сме като онези. Обяснете разликата. Но искам да ви кажа едно нещо. Ако хората не излязат да гласуват сега, ще дойдат пак онези. И един пример. Ако ние имахме избирателната активност на Германия, например, ДПС нямаше да има 40 депутати, ще да имат 15. Сложни, и тогава влиянието сметки на господин Пеевски, който всъщност е ДПС, ще да бъде много по-малко. Господин Мирчев, възможна ли е конфигурация на властта след 9 юни, която да изключва продължаване на демократична България? Вие да сте в опозиция. Възможно е, но ние няма да се стремим към това, защото ще това стремите е към управление. Това е задачата на всяка партия. А управление с кого е възможно? Аз пак ви казвам, ние, когато минат изборите, ще си поставим нашето споразумение. Това, което предложихме по време на преговорите за ротацията. И тогава ще видим коя политическа цели въобще е готова за подобни разговори. И съм песимист да ви кажа по отношение на тези разговори. Но хората трябва да излязат да гласуват, защото ние трябва да бъдем силна опозиция. Ако сме в опозиция, ние трябва да бъдем силна опозиция и затова призива ни към тях и да излязат да гласуват. В следващия парламент, какъв би бил вашия основен приоритет? За какво бихте вие лично като депутат работил, а и коалицията Демократична България продължаваме промяната? Сега, аз съм част от екип в рамките на парламентарната група, но трябва да сме честни. Въпреки, че имаше очакване ние за 9 месеца да решим проблемите, които 12 години ГЕРБ наготвиха, и това няма как да се случи, но се създаваха подобни очаквания, за което в някаква степен се извиняваме. Но в следващите месеци ние имаме много важни задачи, закон за съдебната власт, регулаторите, Висшия съдебен съвет, Висшия прокурорски съвет. Тоест, това залога за тези избори е толкова голям. И еврозоната, и Шенген. Ако ние това свършим, това е повече, отколкото всичко свършено в България за последните 30 години. Наистина. И това е нашата задача. С това ние ще влезем в парламента, с това ще седнем на всякакви разговори, с която и да е политическа сила. За първи път в предизборна кампания не ви чух да споменавате антикорупционната комисия, КПКОМПИ, как ще изглежда, кой ще изглежда. Тя е част. Ние не сме спирали да споменаваме. Само, че нямахме подкрепа. Не беше такъв акцент, като че напротив, този път. Само вижте назад във времето, преди да падне правителството. Не, само не, сега говоря за този един месец, който... Това трябва да е първото. Закон за съдебната власт и попълването на антикорупционната комисия трябва да са първите неща, които да се случат. Въпросът е към ГЕРБ, защо антикорупционната комисия не е запълнена. Аз ще ви кажа. Защото в Румъния антикорупционната комисия работи. Там и съдебната система работи. И каквото и ние политиците сега да говорим на хората, никой няма да ни вярва, докато не види депутати и министри в затвора. Докато не види като в Румъния двама премиери и две правителства в затвора. Докато не види 500 кмета и висши държавни чиновници в затвора. И тогава, когато станеш министър, първото, което да ти хрумне, аз да го взема ли този милион, или не искам да си виждам децата следващите 10 години. Това трябва да стане в България. За съжаление, сме още много далеч. Всъщност ние в момента сме най-некорумпираната страна, теоретично, в Европа, тъй като се оказва, че ние нямаме нито един министър и депутат, който да е осъден за корупция. А всички знаем, че корупция в България има и тя е много по-висока от тази в Румъния. Какъв е извода? Не работи съдебната система. Това е нашата цел, да оправим този проблем. Минути до края на разговора, или даже по-малко, но споменахте няколко пъти закона за съдебната власт. Може ли процесът сега да се обърне назад отново? Някой да поправи по такъв начин нещата, които започнахте вие като процес, че да се върнем на старото дередже? Невъзможно, ако има влияние върху Конституционния съд и той върне промените в Конституцията.
тогава България ще направи много сериозна крачка назад. А защо чрез влияние да ги върне? Може те да не са пригодни на Конституцията? Не мога да, няма да коментирам това. При всички положения имаше достатъчно становище от Венецианската комисия и така нататък в подкрепа на тези промени. Последни 30 секунди да имате, господин Мирчев. Да. Ако искате нещо да кажете към вашите избиратели и е задължително, разбира се, номера, с който могат да ви подкрепят. Излезте да гласувате. Важно е да имаме силно представителство в рамките на следващия парламент. Номера, нашия номер 14. Аз съм кандидат в град Добрич. Между другото, нещо интересно, за последните, само за това управление, осигурихме 13 пъти повече средства за инфраструктура за област Добрич. В сравнение с цялото 4-годишно управление на ГЕРБ. Добре. Така и в цялата страна, и това са смислените неща, които това управление направи. Номер 14 бюлетината. Благодарим ви, Ивайло Мирчев, кандидат за народен представител от Продължаваме промяната Демократична България. Гласувайте с номер 14 за Продължаваме промяната Демократична България.